Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет град Пловдив и днес ще си поговорим за магнезио комплето, добавка с висока доза магнезий на италианската марка Principium. Въпреки че магнезият се среща в много храни, неговият дефицит е по-често срещан, отколкото се предполага. Недостигът на магнезий често се проявява с раздразнителност, повишено нервно напрежение, умора, отпадналост и мускулен дискомфорт. Магнезио комплето предлага ефективно решение благодарение на уникалната си формула, която комбинира 4 различни форми на магнезий. Всяка от тях действа целенасочено върху конкретна функционална система. Имаме магнезиев педолат, който подкрепя нервната система и спомага за релаксация, магнезиев цитрат, който участва в производството на клетъчна енергия, морски магнезий, който подпомага здравословното функциониране на стомашно-чревния тракт и накрая магнезиев карбонат, който подсилва костната и зъбната структура. Формулата включва и фруктоолигозахариди, което представлява късоверижни пребиотични фибри, които подпомагат усвояването. Благодарение на патентованата мицеларна технология, магнезият се абсорбира максимално ефективно от организма. Продуктът е наличен в две удобни форми – в лесно разтворим прах, подсуден с стевия и приятен цитрусов вкус, или на таблетки, лесни за преглъщане. Дневната доза осигурява 400-450 мг магнезий, който осигурява релаксиращ ефект върху нервната система и мускулите, стимулира производството на енергия, подпомага регулирането на киселинно-алкалния и електролитния баланс и допринася за здрави кости и зъби. Магнезио комплето се препоръчва при състояние на умора, раздразнителност, мускулни крампи и нервно напрежение. Препоръчва си прием от 3 месеца през годината, съобразен с индивидуалните нужди. Особено полезен е при симптомите, свързани с менструалния цикъл, като в този случай се препоръчва прием по една седмица преди и по време на менструацията. Поради своя релаксиращ ефект, най-добре е да се приема предимно вечер. Освен това, не съдържа глутен, лактоза и е подходящ за вегани. Линк към продукта, както и контакти за повече информация ще намерите в описанието по-долу.